Ако на времето поставяхме решетки и лепяхме стикер «Зло куче» по вратите, за да се предпазим от крадци, то днес нещата изглеждат далеч по-хай-тек. Как да се погрижим за сигурността на семейството и имуществото си в днешната динамична обстановка? Можем ли да гарантираме спокойствието си благодарение на смарт-технологиите? Как да инсталираме най-подходящите за нуждите ни системи за сигурност? Здравейте! Аз съм Никича, вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно и днес ще ви покажем кои са най-добрите системи за охрана на дома, офиса или вилата. Усмихнете се на камерата, започваме! В следващите минути ще ви запознаем с цялостните решения в света на системите за сигурност и комуникация. Ще ви подскажем как функционират различните устройства за видеонаблюдение и контрол на достъпа. Няма да подминем и най-ползваните алармени системи, защото сигурността винаги е на първо място. В последните години настъпиха доста изменения и нови неща в системите за сигурност, което е продиктувано от една страна от общото технологично развитие на IT сферата, но също така и от възникналите нови нужди при редица клиенти. Новостите в тази област се опитват да догонят, така да се каже, нуждите на клиентите и промяната в външната среда. Въпреки това, в последните, може би, 4-5 години сме свидетели на така един технологичен бум и при системите за сигурност, което, разбира се, отваря много нови възможности. Съответно, търсенето на различни решения за сигурност също е своя апогей. Добър пример е бумът на строителство през последните 5 години. Масово хората са склонни да инвестират дори повече, за да защитят новите си домове и офиси. А на пазара вече съществуват персонални решения за абсолютно всеки тип обект. Кои са предпочитаните методи и системи за сигурност? Исторически погледнато на нашия пазар, алармените системи, така наречените SOT системи, са най-популярни и най-добре застъпени. Голяма част от клиентите, независимо дали става дума за някакъв малък нов обект или за голяма инсталация, почти винаги първото нещо, което те смятат да инсталират, когато става дума за система за сигурност, е алармената система или SOT система, която най-често е свързана за охрана, за мониторинг и патрулна реакция към някоя от охранителните фирми на пазара. Но в последните години, поради този технологичен бум, за който говорихме, който се наблюдава и в системите за сигурност от една страна, а от друга поради намаляването на цената на електрониката, вече са достъпни и много популярни и други типове системи за сигурност. Преди всичко видеонаблюдението, контрола на достъп, периметрова охрана и други подобни системи. Така че вече може да говорим най-често дори при малките клиенти за един комплекс от охранителна техника, която така осигурява обща защита на обекта по няколко параметъра. Алармиране срещу проникване в обекта, наблюдение в реално време или на запис чрез видеонаблюдение, специфични сценарии за достъп до обекта чрез изграждане на система за контрол на достъпа и работното време, например. Системите за периметрова охрана са изключително подходящи, когато се налага да покрием по-големи площи. Двор, например. При контрола на достъп съществуват редица варианти. Отключване с чип или смартфон, дори лицево разпознаване. Кои обаче са най-подходящите варианти за защита на по-малки обекти? Оптималното решение може да включва алармена система и видеонаблюдение като минимум. Това са двете системи, които са най-широко застъпени на пазара. Има и най-голямо разнообразие и възможност за избор на конкретна техника в тези два типа системи. Така че за малък обект наистина повечето клиенти са склонни да инвестират и в двата типа системи, като най-често те работят координирано помежду си. Тоест технически вече е възможно алармената система и видеонаблюдението да бъдат интегрирани функционално, така че информацията от двете системи да отива до клиента или до охранителната фирма обединено, така че да се получи възможно за най-правилната реакция. Тук трябва да отбележим, че изборът на конкретна охранителна техника зависи пряко, освен от мащаба на обекта и от неговото предназначение. Друг значим фактор е и човекопотокът и в какъв часови интервал сигурността е приоритет. Охранителните системи позволяват дефинирането на сценарии и времеви периоди, в които системите да работят по различни начини. Така, например, може да дефинирате време, в което алармената система да ви известява
за срещу проникване и периоди, в които тя да не предизвиква аларми, което да спести фалшиви сработвания или притеснение по време на работния процес в един офис. Критериите могат да бъдат най-различни, те могат да бъдат дадени аналитични събития, като например пресичане на виртуална линия или време на престой в дадена зона или навлизане в даден периметър в рамките на кадъра, не цялата картина. И разбира се, може да се използва и класическата налична възможност за стандартна детекция на движение, което означава, че видеосистемата ви ще работи само когато има засечено движение в рамките на кадъра. Класическа опция в видеосистемите, която вече е усъвършенствана до толкова, че имате възможност да филтрирате допълнително движение в дадена зона или посока. Също така разполагате и с опцията по зададени критерии да дефинирате обект, който ви интересува – човек, домашен любимец или автомобил. Тези нововъведения спестяват адски много време до гледане на тонове с видеозапис. Споменахме вече, че за най-разпространените типове обекти, които дефинирахме условно частен дом, вила и офис, така да се каже, задължителните системи за охрана в днешно време са алармената система срещу проникване и видеонаблюдението. Алармената система в днешно време представлява сбор от детектори, от устройства, които реагират на някакви събития и ви информират, ако дадено събитие настъпи във вашия обект. В момента, може би, най-модерни, най-популярни и широко използвани са бежичните системи, бежичните алармени системи, като както така виждате на това табло, те са, могат да ви предоставят добър дизайн, могат да ви осигурят ненатрапчиво присъствие във вашия дом и в същото време да ви осигурят достатъчно на високо ниво на сигурност. Сърцето на една бежична система е бежичният контролен панел, който комуникира бежично с набор от различни други детектори и устройства, като тези детектори и устройства в най-класическият си вид са, разбира се, детектор за движение, магнитен детектор за отваряне на прозорец или врата. Други много любопитни джаджи, с които можете да се здобиете, са тъй наречените бежични детектори за вода, в случай на наводнение, както и детектор за дим и топлина при пожар. Да не дава Господ! Интересна допълнителна опция е, че тези системи, алармени системи от най-ново поколение, имат и разширени опции за домашна автоматизация, така че може да използвате тези продукти съчетание с различни системи за домашна автоматизация или така модерните напоследък IoT продукти. Тук към тази система имаме ето този бежичен управляем контакт с мониторинг на консумацията в реално време, който ви позволява да включите в него различни други устройства, било то вашият климатик, домашни уреди, системи за поливни системи за вашия двор или някакви други уреди, които да бъдат управлявани от алармената система. Важна тук информация е, че този тип системи, както и всички съвременни алармени системи, предлагат управление и мониторинг на тяхното състояние отдалечено от мобилен телефон или компютър. Включване, изключване, получаване на аларми, създаване на сценарии за реакция, управление, да речем, на смарт-контакта, който е част от тази система, от мобилния ви телефон. Тоест, независимо къде се намирате, вие ще може да получавате информация за статуса на алармената система, както и да управлявате нейни функции. На пазара съществуват много видове системи за сигурност в широк ценови диапазон. От евтини системи тип направи си сам до най-висок клас оборудване, системи с хардуер и софтуер. Как да изберете най-подходящата за вас? Така че на първо място потребителя трябва да дефинира неговите конкретни нужди и неговият конкретен клас техника, който би задоволил тези нужди. Съществува риск и в двете посоки. Човек да избере нещо прекалено евтино, което да не може да изпълни функционалностите, които човек очаква и съответно той да не получи нивото на сигурност и ефектът от тази система, който той очаква. Често съществува обаче и другият риск. Човек да инвестира прекалено много в система за сигурност или да купи прекалено, да инвестира в прекалено скъпа техника, чиито възможности той не може да използва поради спецификата на неговият обект. На второ място, трябва да сте абсолютно наясно с функционалностите, които търсите.
колкото и автоматизирана да е една система, винаги се налага човешка намеса. Именно заради това е много важно да подбирате техника, с която можете да оперирате правилно. В противен случай инвестицията ви не би се оправдала. В случай, че спазите тези изисквания, то изборът ви ще е кристално ясен. Сега да видим нещо друго, което е подходящо за личен имот. Говорейки за частен дом, ето друг тип бежична алармена система, която така е илюстрирана с отделните устройства, отделните детектори в различните помещения на обекта, в случая частен дом. Отново имаме бежичен контролен панел, който е сърцето на бежичната алармена система и всички устройства, които бежично се свързват с него, за да събират информация и да я предават към охранителната фирма или към мобилното устройство на клиента. Важен момент тук е, че всъщност в съвременните алармени системи имат много повече възможности за управление, много повече начини, по които вие можете да оперирате и да работите с вашата алармена система. Освен класическия традиционен начин за включване и изключване на алармената система чрез код, който вие набирате на цифрова клавиатура, алармната система може да бъде включвана и изключвана с дистанционно управление, което може да бъде настроено да работи и като паник бутон, или, може би най-интересна опция, да работите с вашата система от мобилния си телефон. Мобилната апликация дава възможност да получавате данни, алармените данни от вашата система, независимо къде по света се намирате, както и да оперирате с вашата система в основните й функции. Важно е да отбележим, че дадена алармена система е препоръчително да бъде проектирана и инсталирана от квалифицирани специалисти. Все пак това са хората, които най-добре знаят как да разположат основните детектори и устройства, така че да сте максимално защитени. Освен това, можете да свържете алармената система с реакция на патрул към някои от съществуващите охранителни фирми. Връзката между тях може да бъде подсигурена по няколко канала. Освен стандартния радиопредавател, може да се използва и интернет мрежа или 4G мрежа на някой мобилен оператор. Подсигуряването на информацията по няколко канала гарантира, че заглушаването или саботирането на алармената система би било доста по-трудно. Съответно, сигурността е по-висока. В зависимост от това, следва да се подберат конкретни устройства, конкретни видеокамери, устройства за запис, евентуално устройства за пренос на информацията към интернет. В днешно време най-често и алармената система, и системата за видеонаблюдение изпращат алармените данни към интернет, било през VPN канал, през клауд мрежа или през публична интернет среда, веднъж към охранителната фирма, веднъж към мобилно устройство или компютър на клиента. Така че тези системи може да се каже, че в голяма част от случаите в днешно време са онлайн. Те изпращат информацията в интернет, откъдето по различни канали тя да бъде достъпна до съответни места, които да предполагат някаква реакция на това, което се случва. До голяма степен можем да сравним посоченото с личните ни дигитални файлове. Но колкото повече места ги съхранявате, толкова по-сигурни може да бъдете, че няма да ги загубите при повредено устройство или кражба. С това се подчертава и важността на системите за контрол на достъп. В частност, интеркомните системи. Този тип системи се асоциират най-вече с класическия аудиодомофон, който всеки има в дома си. Тези системи в последните години еволюираха и вече са популярни като видеоинтеркомни устройства. Видеоинтеркомът ви позволява да получите видеоизображение за това кой звъни на вашата врата и не на последно място удобството да получите това позвъняване освен в дома си и на мобилния си телефон. Така че дори да сте в друг град, да можете да видите кой звъни на вашата входна врата, да говорите с него или да му дадете достъп евентуално. Тези системи се състоят от външен лицев панел, като този тип панели, които са за най-различен брой вътрешни абонати. Има еднопостови, много абонатни. При позваняване на тези устройства, обаждането се пренасочва към телефон или към вътрешен монитор, на който вие може да отговорите. Външният лицев панел може да изпълнява и допълнителни функции, освен чисто позвъняване и видеоразговор. Този панел може да извършва лицево разпознаване,
така че той да даде достъп на дадени хора до дадени помещения на база на лицевата информация, която те носят. И също така този терминал може да извършва допълнителни проверки, като, например, наличие на предпазна маска или наличие на предпазна каска, което може да бъде така полезна функция в индустриални обекти. При поява на лице на човек, който е регистриран в терминала, устройството дава достъп. Good afternoon, sir. И обратно, при поява на човек, който не е регистриран в системата, устройството няма да разпознае лицето му и няма да даде достъп. Not recognized. Contact administrator. Здравейте, кой звъни? Здравейте, ние сме от Натисни F1. Отключвам ви. Камерите и тяхната резолюция играят съществена роля в видеонаблюдението. Към днешна дата 4 мегапикселовите камери са най-често приложимите. Избягвайте всичко под тези мегапиксели, ако търсите ясен образ. Така стигаме и до видеофона като част от системата за сигурност на дома ви. Терминалът разполага с 4 метода за идентификация и осигуряване на достъп. Стандартен пин-код. Стандартна карта, RFID карта за достъп. Good afternoon, sir. Лицево разпознаване. Good afternoon, sir. И прочитане на QR код. Good afternoon, sir. Едни от най-полезните и популярни видове камери, използвани в системите за сигурност, са тъй наречените термовизионни камери. Най-общо те засичат анормална температура. Служат както за охрана от проникване на чужди обекти на даден периметър, така и за регистриране на пожар или повишена температура в индустриални обекти. Тоест, те детектират отразената топлина, излъчваната от обектите топлина и по този начин изграждат цветна картина, в която цвета, всеки от цветовете в кадъра, обозначава дадена температура. Налични са различни палитри, в случая бялото и жълтото означават най-топло, а синьото и тъмносиньото означават най-студено. По този начин се изгражда една своеобразна температурна карта, температурна картина на кадъра, който наблюдаваме. Сигурно сте чували и за тъй наречения fisheye ефект при някои камери. Така наречените fisheye камери или панорамни 360 градусови камери дават възможност за обхващане на 360 градуса картина в големи площи. По този начин се спестява използването на много наброй обикновени камери. С една камера може да се обхване по-голяма площ. Всяка модерна охранителна система не би функционирала пълноценно без мобилни приложения. Мобилната апликация е клауд-базирана и тя може да управлява всички системи, които са свързани към нея. Това е системата ни за видеонаблюдение, алармената система, системата за контрол на достъп и видеоинтеркомът. Всички дейности по системата, които може човек да прави, клиентът може да прави локално в работата си с системата, могат да бъдат осъществени и дистанционно чрез мобилната апликация, където и да се намира потребителят. Така, например, той може да преглежда видео на живо, ако има управляеми камери, той може да ги управлява. Може да преглежда видео на запис, може да експортира видео. По отношение на видеоинтеркомът, той може да види дали има някой пред входната врата, може да говори чрез двупосочна аудиофункция с човекът пред вратата и, разбира се, може да отключи вратата дистанционно, за да осигури достъп на посетителят в обекта. Всички събития, които са се случили в отделните системи, са показани като списък в апликацията. По този начин потребителят може да се ориентира за всичко, което е настъпило като алармено събитие в дома му. Алармената система също може да бъде управлявана изцяло от мобилната апликация, като потребителят може да следи статуса на всички зони на системата, всички свързани детектори и устройства. И разбира се, той може да я включва под охрана,
дистанционно, алармната система може да се изключи също така от мобилния телефон. Следи се статуса на всички добавени в алармната система устройства, като, тъй като в случая става дума за безжична система, дистанционно може да се осъществява мониторинг на силата на сигнала, на безжичния сигнал и на батерията на всяко едно от устройствата. Всички камери могат да бъдат наблюдавани и могат да се управляват дистанционно от мобилното приложение. Аналитичните събития, свързани с видео от камерата, като на пресичане на линия, детекция на лица, престой в дадена зона, също могат да бъдат получавани, всички тези алармени събития могат да бъдат получавани тук в мобилната апликация под формата на push нотификации и потребителят да реагира по някакъв начин на база на настъпилите събития. Може да се направи снимка на това, което наблюдава камерата, може да се запише видео. Ако камерата разполага с двупосочна аудиовръзка, може да се осъществи и аудиоразговор, освен видеонаблюдение. Апликацията е оптимизирана за всички популярни на пазара мобилни платформи, така че може да бъде използвана както на мобилен телефон, така и на таблет, като разбира се е налично и десктоп приложение за Windows компютри. С друго приложение, в рамките на всеки от охраняваните обекти, можете да дефинирате различни помещения и да групирате различните сензори и детектори в зони. А за още по-голямо удобство, можете и да ги наименувате по ваш избор. Изглежда ето по този начин. Всички алармени системи, с които човек разполага, тъй като потребителят може да има няколко обекта, във всеки от които да има отделна алармена система, те могат да бъдат групирани в различни групи. И в рамките на всяка една група, т.е. всеки един обект, в който има такава алармена система, потребителят може да види всички свързани устройства, респективно детектори или други сензори, които предават някаква информация. Може да види тяхното състояние като сила на сигнала, като батерия, тъй като в случая става дума за безжична система, и може да активира някой от тях, като например ето този смарт контакт, той може да бъде активиран или деактивиран. За всяко едно събитие в алармената система, тя ни известява с push нотификации, така че всяко едно действие, което е записано, може да бъде прегледано на по-късен етап. С това виртуално дистанционно управление, което копира дизайна на физическото дистанционно управление на системата, потребителят може да включи алармената система и да я изключи. Може да предизвика също така и паника аларма. В списъка със събитията, едно от събитията е придружено с тази иконка, което означава визуална верификация. Визуалната верификация се осъществява чрез камера, която е вградена в датчика за движение и тя позволява към събитието да бъде прикрепено ето това миниатюрно видео, което показва всъщност от какво е предизвикана алармата. Това е полезно, когато е необходимо да се удостовери всъщност дали алармата е някакво фалшиво сработване или реално алармено събитие. Достъпът до приложението се осъществява с акаунт, който може да бъде защитен с пин-код, лицево разпознаване или фингърпринт. Можете да контролирате инсталираната вече система за видеонаблюдение и чрез компютърен софтуер. Най-често тези софтуери позволяват всички основни функции, които са свързани с системата за видеонаблюдение, като например преглед на всички свързани камери на живо. Вече споменахме, че в записа най-често в една система за видеонаблюдение е необходимо да намерим даден момент, дадено алармено събитие и то най-често се търси последващо, когато то вече се е случило. Така че трябва потребителят да се ориентира понякога в много големи масиви от записи, да прехвърли много часове видеоматериал, което е доста времеемко и трудно в голяма част от случаите. Тук на помощ идват някои нови възможности и функционалности на съвременните софтуери за видеонаблюдение, които позволяват търсенето във видеото да се осъществява по дадени критерии. Такива критерии могат да бъдат пресичане на виртуална линия, както в този примерен кадър. Имаме начертана, нарисувана виртуална линия и при преминаването на тази виртуална линия
системата осъществява запис на, на видео. Това позволява последващо, търсейки в видеозаписа и в видеоархива, потребителят да дефинира пресичането на линия като критерий и системата да му изведе записите с моментите единствено, когато обекти са пресекли тази виртуална линия. Виждате вдясно списък с всички събития, всички пресичания на виртуалната линия, която сме създали. Допълнителни критерии могат да бъдат различни аналитичности, като навлизане в зона, престой в дадена зона за определен период от време, търсене по промяна в кадъра в някоя зона. Възможностите на съвременните системи за сигурност са стотици. Голяма част от тях успяхме да ви покажем, но има още функционалности, като тази, която позволява да се засече липсващ предмет, който преди това е присъствал в кадър, или бързото засичане на безнадзорен багаж, или възможността на търсене по външността на хората, носят ли очила, конкретен цвят облекло и други критерии. Обобщено, големият брат вижда всичко и е добре, когато гледа с цел нашата сигурност и спокойствие. Сигурността означава спокойствие, а спокойствието в днешно време е лукс, който рядко можем да си позволим, поне до днешния епизод. И независимо дали искате да защитите олиото си вкъщи от апаши или да наглеждате работниците в склада, имате стотици решения на един клик разстояние. А ако сте пропуснали някой от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, YouTube канала на Натисни F1 или на нашата Facebook страница. До нови срещи!